Една новина, която не сте чували много отдавна, но отново ще монтираме Милте. Това е 5-цилиндровия 2.5, който има най-уникалния звук на света. Имаме мощност, имаме задно предаване, имаме хубав автоматик, имаме наистина ниско тегло, така че всички предпоставки за един много добър спортист са на лице. Как се прибера, не знам. 4 см сняг. Аз съм Гошо. Не, днеска моля съм някой друг. Здравейте, аз съм Владо Карамазов, а вие сте с Survivor. Така, денят е понеделник, часът е 11 и 2 минути. Датата е към 20 април сме, нали? 18 април навън е 3 градуса. Честито на печелищите. Затова сме вътре, да знаете. Навън ме е много студено. Започваме деня и седмицата с още едно Ауди. Накрая ще взема да си купя Ауди. Да, то не се издържа. Днес сме на RS3. Както се досещате, ще има тунинг. Отново е една новина, която не сте чували много отдавна, но отново ще монтираме Miltek. Този автомобил е снабден с филтри за твърди частици и съответно звука много страда. Наистина. Звучи като, няма да кажа като миксер. Звучи. Това е 5-цилиндровия 2.5, който има най-уникалния звук на света. След бусото на Alfa Romeo. Ще се погрижим наистина да получим подобаващия звук за автомобила. Резултата няма да е супер впечатляващ, както се досещате, заради моите приятели ОПФ-ите и вредните емисии, но все пак ще направим всичко възможно да подобрим поне с 30%, 40% звука на автомобила. Стартираме с монтажа веднага. Даже първо ще ви го разопаковам, за да видите, нарочно го пазя не разопакован, за да има още малко терапевтичен анбоксинг. Това шапка ще ми слоя то. Ей, ще ми слоя раперска шапка. Люен. Терапевтичен анбоксинг. Част поредно, много, сериозно. Ай. И докато разопаковам, аз така като говоря, чува ли се, бе? Кажа нещо, което всички зрители трябва да запомнят. Това Ауди много ми харесва. Защо ми харесва това Ауди? Защото аз съм старомоден. И когато някой иска да направи спорт на бърза кола, първото и най-важно условие е теглото. Значи не мога да ми правиш 2 тона и половина джипка, примерно GLE 63, и да разправиш на целия свят колко е бърза. Да, тя е бърза, но само направо. Ти луд ли си, бе? Това е 2 тона джипка, бе! Докато при RS3 нещата не са така. Теглото е ниско, двигателят е правилният, 2.5, 5 цилиндъра. Задвижване 4x4, разбира се. Спирачките, въпреки че не са керамични, са брутални, вярвайте. Плаващите дискове вършат страхотна работа. Една тръба, соби половина. Ня, тук няма нищо. Тук на крайниците, между другото, са много интересни. Стил си избрал уникални цветове. Ето, той пък дойде баш на това. Много добре. Това сега за какво го връщате? Добре, това представлява Милтекът за този автомобил. На крайниците са супер готин, поне на мен много ми хареса този цвят. Не са нито стандартното черно или хромирани, а са точно тези матовите. И продължаваме с монтажа. Just jealous of everybody that's headed out on that Pablo boat. It is the perfect weather, the perfect time to enjoy. You snacks. Oh man, I wish I was joining you with a little cheese and crackers, a little can-I wine, a little Rio Nitti on ice, some Harvey Bristol cream. But let's do this only on Smooth FM. Nothing compared to our family trips. My uncle shook hands with the manly grip. All this hand-me-down shit I had an uncanny fit. All the gangsters I had in my family had me Annie bitch. My granddaddy mistress caught the bitness from my granny fist. That was back before I was born. Pop told stories about it that would last for hours long. And as a family we was just so happy when him and mama got along. On the Pablo boat. On our way to that black amusement park. Wood roller coasters crack sold on plastic scooter cars. Smoking grass at the vintage food court. Broken glass waiting on you on the swimming pool floor. I came across my identity on the Pablo boat. That's where I lost my virginity. No condom though. That's when paranoia hit me like when superstition does. Left my inhibitions, I guess where my supervision was. Parties on the way to the island would be the livest though. First time big bro hit the bottle was on the Pablo boat.
Neither one of us knew that we would both grow up and turn to alcoholics, though. Bob Lobo. We got goons, got henchmen. They talk tough online, but in real life change up like Ben 10. They just run and flee, don't want war with we. They talk tough online, but in real life they hit control, oh delete. Forgive me, Lord, for I have sinned. And I know my sins to be plenty. But I can't stop this war, so therefore this clip must be empty. I grip it like it's friendly, tell them Grim Reaper send me. 1-2-1-2, then back in the whip and watch the beast like Pepsi. Ay, tryna run them down like sheep, cousin I'm in 2D. Поне това, благодаря за клапата. Интересен факт, клапата при нас е просто за мен. Продукцията не играе никаква роля. Така, здравейте, аз съм Никол Станкулова, вие сте с прогнозата за времето. Невероятно, но факт на 20 април, моля те покажи, моля те. 20 април. А Гошо е с семисликове на комбито. Как ще се прибера, не знам. 4 см сняг. Така, това е BMW. Добре, малко по-сериозно, чекалата ще ни се кара. BMW 650 Grand Coupe, нос от САЩ. Както поменахме, автомобил има интересна история по закупуването му. Нямаше идея да бъде проект, не трябваше да бъде проект, но пък малко по малко. Току-що трябваше да съобщя лошата новина на един човек, че са му продали S-класа с оригинален карбонов пакет, който се оказа воден печат. Аз бях този, че трябваше да съобщи лошата новина, че не е истински карбонов пакет и не е карбон. Действаме ли? Добре. Докъде бях стигнал, че е интересно. Така, не трябваше да е проект, стана проект, така. Добре. Да, за това го няма абсолютно от край до край как се работи, защото всичко беше, както се казва, на част по лъжичка. След едно, второ, трето, започнахме с чип тюнинг, който видяхте в предишните епизоди за първото бързо BMW. Някои от вас се обидиха, не дейте, моля се. Примет ми на рунда и цак тиди сити. Алес вас узи се но бутик мун графити. Е манче екн хир зен агли, о манче хир зен преди. Он тук ми лайк ми песа не. BMW-та са бързи, шегата на страна. След чиптунинга вече клиентът остана доволен от резултатите. Между другото 480 конски сили и 770 ньютона на гумите. Колата е само назад на X-Drive. След като остана доволен от резултата, аз му споменах, че имаме преден спойлер наличен, който остана от един друг клиент. Сега следно набързо ще ви разкажа какво направихме. Имаме нов спойлер за предната броня, цялостно фолиране на автомобила с този невероятен цвят. Тоест, аз не знам това дали мога да нарека цвят. Фолиото е с името бръщ стил, надраска на стомана, нещо такова, надрана стомана. Малко по лайсните черно, нови джанти, нови гуми, нов спойлер за капака на багажника и чип и... обслужихме го, да, докато беше тук. Всъщност, ние започнахме с обслужване преди чип тунинга, всички масла и филтри, оригинални, разбира се, BMW. Но има е това, оригиналният цвят на автомобила, както видяхте от видеото Baby Vlog-а, е сив, сив металик. Сега вече е цялостно облепен, цялостно фолиран с бръщ стил фолио. Текстурата е супер приятна на пипане, но е много хубав. Матово сатенен ефект. И изцяло променя автомобил. Визията, дизайна, излязоха много линии, които преди на стария цвят не се виждаха. Като автомобил определено има какво да покаже като дизайн. Сега вече всичко е видимо за окото. Имаме едно спойлер за предната броня Mustang дизайн. Много важно само да уточня. Автомобила, както казах, е 650i. Но пристигна при нас, пристигнал е от Америка в България с M6 пакет. Затова и джантите, с които дойде при нас, бяха от M6, но те стояха отвратително, защото бяха толкова изнесени, че всичко търчеше от всякъде. Може би клиентът най-много това го дразнеше от цялата визия на автомобила. Както виждате, вече нищо не стърчи дразнещо. Изцяло нови, 21 цола, ACC-ни църковани джанти Type 8. Гумите са с един много така, как да кажа, рационален за България размер. Предната е горе-долу добре 265/30/21, но пък задната е супер скандална 295/25/21. Дано АПИ оправят пътищата, защото добре, че знаем, че клиентът е внимателен и си пази колата, че иначе гуми ще има да сменяме, няма да казвам. Не съм лош пророк. Така, джантите са ковани, тай 8 шницар, 20 единици. Една джанта никога не е голяма, е просто перфектна.
Този спойлер, когато собственикът сегашния на автомобила си го е купил, е бил в багажника, подарък от предишния. Просто го монтира. Преди това имаше един черен матов, един такъв грозен малък. Този много прилича на M-Technic спойлер. Но не, нещо друго. Не знаем кога, без опаковка беше. Просто метнат багажника. Но пък пасва и го монтира. Крайче, какво да кажа. Добре, приключихме и с този проект, който не е проект. И продължаваме нататък. Предстоят още много интересни неща. Докато снимахме буквално, влезе куриера с една много интересна доставка от Мансори. Следете ни, определено мисля, че има интересни неща, които ще покажем те първо. Супер сериозен, батко. Като Чак Норис. Бе, това е сериозен съм. Какво ме следиш? Снимаме ли? Че не мога да видя червена точка. Добре. Така, след като успешно премина монтажа на новата изпускателна система и звукът е много по-добре, убедихме се, дори резултата малко надмина очакванията ни. Покажи да видят хората, че наистина е монтирано. И кажат, че си измисляме. А така. Сега е време да направим нещо още по-важно за автомобила, да го обслужим. Отваряме една малка скоба. Винаги съм си... Направо съм си мечтал в България да бъде както в Германия. Не говорим за качество на живота и така нататък. В Германия, в едно... Магистралата 300! Това също, на магистралата 300, да. Не, ние сме идиоти, човек. Ние с 120 не мога караме, ти с 300 ще е кербала. В Германия едно представителство на BMW, освен че продава чисто нови автомобили с марките BMW и Mini, е също така и представител на AC Schnitzer. Тоест, вие може да купите и нов автомобил и веднага да го тунинговате и да нямате никакви съмнения за качеството. За съжаление, в България не знам защо официалните представители бягат от тези неща, като Schnitzer, MTM, Techart са марки, които са тунинг компании, които работят много тясно, Брабо също, с производителите на автомобили. Когато монтирате тунинг от тези фирми, гаранциите се запазват напълно, за съжаление не и в България по нормалния начин. Трябва винаги да познаваш някой, да си питал, да така. Та, затварям скобата. Днес тук се случва нещо историческо за България, много хора не се вълнуват, но на мен ми е важно. Значи, след като монтирахме спортна изпускателна система на автомобил, който е в гаранция, изпускателната система не нарушава гаранцията, защото тя се монтира след катализаторите и филтрите за твърди частици. Той ще бъде обслужен с оригинални консумативи, филтри и спирачна течност има в плана, който трябва да бъде извършен на тези километри на тази дата. Тоест имаме един автомобил, леко тунингован с изпускателна система в гаранция и обслужен на едно място. Сега много от вас ще кажат, те се превъзнасят, но хората, които се сблъсквали с това нещо, знаят колко е дразнещо да трябва да ходиш на няколко места, за да се свършат операции, които са много близки една до друга. Но пък е много хубаво за нас, тъй като мисля, че няма друго място в България, което може да поддържате гаранционния си автомобил и също място да бъде тунингован и да има гаранция. Така че затварям скобата. Освен монтаж на Miltek, автомобилът ще бъде обслужен според сервизния си план и нуждите, масло, маслен, въздушен и филтър купе и смяна на спирачната течност, като абсолютно всичко оригинално. Попълваме дигиталния сервизен план в сървъра на Audi и всичко е пей сърце. Окей? Ето ни отново, тъй като предишния път мисля, че харесахте работата ни по Мустанга. В днешния епизод имаме друга супер добра спортна американска кола. Корвет. Предпоследно поколение, C7. Един автомобил, който в съотношението си цена-качество и цена-възможности е отличен. Наистина. Имаме мощност, имаме задно предаване, имаме хубав автоматик, имаме наистина ниско тегло. Така че всички предпоставки за един много добър спортист са на лице. Защо е при нас? Ще отстраним следи от камъчета по предната броня, за да бъде в наистина перфектна форма за лятото. Джантите ще получат един червен кант на най-външния си диаметър, т.е. в най-външната си част. Ще бъде цялостно полиран, да върнем малко блясъка. Сменяме предни и задни накладки, защото той е бърз
но трябва и да спира. Много е. Дори е по-важно да спира, отколкото да е много бърз. И ще претапицираме волана. Сегашният е малко скучен, типично по-американски, затова ще го разчупим с комбинация от перфорирана кожа с напа и червен шеф, който напълно ще кореспондира с червения интериор на автомобила. Аз пиша двойки на професора, его на григи, идва с неуместен рад да ви постегне всичките като 600 грам за теб. Но с обиколка преднина с ерекция и диви коне в кръвта.